Родителите грижат ли се достатъчно за устната хигиена на своите деца? И това зависи ли единствено от начина, по който те самите се грижат за зъбите си? Има ли такава обвързаност или по-скоро не знаят от колко време да започнат да мият зъбите на децата си, с каква четка, по какъв начин? Абсолютно има тази взаимна връзка, защото когато един родител сам за себе си не знае как да поддържа устната си хигиена на високо ниво, той реално е ограничен в това да предаде на детето си максималните знания или мануалност, работа с четката за зъби, въобще да се създаде навик. И съответно, аз няма как да виня родителите, защото те правят най-доброто, на което са способни, просто тях не е имало кой да ги научи. Затова правя информативните видеа, за да може всеки един човек, който влезе на профила ми, да разбере от това какво са фасети, до това каква четка за зъби да ползва, колко време да се мие, кога е първият преглед на детето. Общо взето, хубаво е децата в момента, в който има вече зъбчета в устната кухина, т.е. в ранна детска възраст, да се запознаят с стоматолога, с обстановката, да свикнат, че това е нещо нормално, тип като игра, и да могат да свикнат с това да показват зъбите си, нали, освен на родителите и на външен човек лекар, защото устната кухина, това е една доста уязвима зона, бих казал дори интимна, защото реално това е близо до мозъка и нашата психика възприема, че ще се случи нещо наистина, затова и е толкова голям страх, че ще се случи нещо много страшно, защото е буквално в работата на стоматолога, е в главата.